Хайде да се разходим из френското градче Колмар, една коледна приказка през август месец. След като посетихме Штутгарт и Страсбург, за които видях моят профил, ако ви е интересно, може да ги видите, се отправихме към Колмар, чето по принцип е по-скоро известно с коледните си базарчета и поради тази причина се надявахме, че ще има малко по-малко хора, но противно нашите очаквания беше пълно с туристи. А коледната атмосфера се усещаше дори през летните месеци на 30 градуса температура. Градчето е малко и няма чак толкова забележителности. Една от тях е ето тази сграда с адски много глави на нея. Не знам точно колко са на брой, но са наистина доста. Друга сграда, която ми направи впечатление, беше ето тази в центъра, където един дядо от собствения си хол правеше тези миниатюрни къщички за 10 евро. Интересен факт е, че статуята на свободата в Ню Йорк е направена от французин родом от Колмар. В близост до летището на Колмар има нейна реплика. Тези стрелки, които ще намерите из града, сочат на къде точно е тя. Може да посетите и къщата музей на този човек. Тук, както и в Страсбург, ще намерите закрит пазар с всевъзможни стоки в него, като имайте предвид, че в понеделник той не работи. На мен лично най-много ми харесаха къщичките, разпръснати из градчето, които бяха супер сладки и различни.